Продължаваме с темите от света на спорта. Старши треньорът на Литекс Любослав Пенев беше много разочарован след отпадането от турнира за Купата на България. Оранжевите победиха в реванша на полуфинала с 1-0 Монтана, но този резултат прати съперника им на финала. Според Пенев не е нормално да се правят толкова пропуски. Успешно се представиха на турнира за Купа Варна в морската столица състезателите от спортния клуб по кикбокс Шуменска крепост. Те спечелиха 1 златен и 3 сребърни медала. Във Варна се проведе традиционният турнир за купата с името на града. Това на практика беше държавно първенство в стиловете на ринг – каядно, муайтай и уолкик. Имаше и срещи на татамито в стила лайт контакт. Там участваха и най-малките – от 7 до 9 години, та до юноши старша. В муайтая възрастите бяха от 13-14 годишни до юноши старша, а в дисциплините от кикбокса – от младша до старша. Тренерът Галин Методев даде добра оценка за представянето на шуменците. При юношите старша възраст Дончо Дончев в категория до 63 кг спечели първото място, следван от своя съотборник Борис Борисов. Интересно е, че според едно негласно вътрешно правило, кикбоксери от Шуменска крепост не играят финали един срещу друг, а теглят жребии помежду си и така се определя победителят. Сребърен медалист в стила кик-лайт при юношите младша в категория до 63 кг е Георгия Танасов. В същия стил при юношите старша сребърно отличие взе и Жюлиен Валериев в категория до 74 кг. За пореден път не се намери сърцато момиче, което да излезе срещу Полина Галинова, която беше заявена за участие в К1 при девойките младша. Тренерът с огорчение сподели, че дебютантът Борислав Тодоров, който е играл срещу национален състезател, бил явно ощетен от съдиите. Наставникът за пореден път благодари на вече получилите и световно признание свои момчета Християн Тотев и Пламен Борисов, които пак свършили много работа край ринга. За първи път след катастрофата през юни миналата година, когато загина пилотът Тодор Славов, неговият навигатор Петър Илиев участва в състезание. След трагичния инцидент на 28 юни миналата година, когато на рали Твърдица Елена загина пилотът Тодор Славов, неговият навигатор Петър Илиев беше откаран в Сливенската болница, претърпя операции и му предстоеше дълго възстановяване. Почти веднага след като се завърна от дома, той даде първото си интервю за телевизия Шумен и прогнозира, че вероятно ще сложи край на състезателната си кариера. Някога може би едно планинско ако направя за последно, но като цяло мисля, че той ще бъде. След това на рали Стари столици през октомври, Петю направи прощалните два етапа с легендарното вече Рено Клио на Тодор Славов. На Сибио рали навигаторът стартира с Мирослав Ангелов и сам се знае какво е изживял. Еми, какво да ти кажа, значи аз се чувствам добре, но може би подсъзнателно ще се оказва влияние дълго време това нещо. На Мирослав му имам доверие, ние сме карали доста с него. Като цяло мисля, че ще се подредят работите. С две думи продължаваш. Еми натам отива. Продължавам. Как синът на легендарния навигатор Златан Илиев взе решението да влезе отново в колоната и какво му струва това? Ще ви покажем в предаването Карамбол в понеделник. Интересна идея имат от велоклуб Илчов Баир. Оттам се наемата да организират пешеходно изкачване на стъпалата към паметник създатели на българската държава за различни възрасти. Проявата е предвидена за 29 май. Така се разделяме пожелания за хубава вечер от екипът на телевизия Шумен.